Решението е да се приемат правила във връзка с процедурата по предсрочно освобождаване от длъжност, а тук е дисциплинарно производство, което се предлага от народните представители на изборен член на Висшия съдебен съвет. Такива правила до сега няма. Имаше един случай преди години, но това беше някъде 2013 година. Когато беше. Тогава от нашия състав, за първи път, в този случай и няма изготвени такива правила. Тези правила трябва да се приемат, за да може да има една регламентация за самата процедура. Как да протича уведомяването на страните, след това вече допустимост, разглеждане по същество. Това са неща, които са необходими, за да има визия за развитието на процеса от началото до края. За Иван Гешев имаше ли такива правила или нямаше? Имаше, да, приемни правила, вътрешни правила за тримата големи тогава. Имаме. Не е ли имал много дълъг този период, 2 седмици, за да се изготвят тези правила? Сега трябва да се огледат нещата. Не, че е чак толкова трудно, но не забравяйте, че си има все пак великанските празници също. Те започват от 10, мисля, че беше. С какво тези правила са по-различни от правилата, в които се разглежда за всеки един редови магистрат или за тримата големи, за да се налага създаването на специално? Не, трябва да се приемат правила, защото тук нещата малко са по-различни. Такава процедура по принцип е разписана в Закона за съдебната власт с няколко текста. И тук единственото наказание, което при изборните членове на Висшия съдебен съвет е, че имат или забележка, или дисциплинарно освобождаване от длъжност, за разлика от другите процедури, където имат други предвидени възможности за налагане на дисциплинарни наказания. Въпросът все пак с участието, защита, всички тези неща трябва да бъдат регламентирани по някакъв начин, за да може след това страната, която примерно няма да бъде доволна от резултата, може да защити своите права. Колко човека ще изработят тези правила? Комисия права. Така, 5 човека. После ако се окаже, че колегите не одобрява. Колегите не пленна ще одобряват. Тъй като това е въпрос за пленума ще ги приемат тези правила. Точно това. Може ли пленума да не ги одобри? Да не ги одобри. И като не ги одобри, какво правим? Или ги обсъжда и ги променя на момент. Едва ли няма да ги приеме. Може да коригират някои неща, както се случи и при казави случаи, когато беше заместник. Така че това са неща, които са съвсем нормални, са процедури и са прилагани и други пъти. Освен господин Стоев, който вероятно ще бъде изслушан от пленума, предвижда ли се друго изслушване на други лица? Някакви свидетели, например, като господин Гешев, защото става... Или политически фигури? Това е в правомощите на вносителите на предложението. Между другото, те сочат само там един сайт в YouTube, за който се говори за този случай, който е описано в предложението за дисциплинарното производство по отношение на господин Стоев. Като се говорихме за наказание, има предложение за наказание спрямо градския прокурор на София, госпожа Емилия Русинова. Има поредно искане за освобождаване на господин Борислав Сарафов. Когато очакваме развитието в ВСС, тъй като вече тези предложения са внесени, какво може да се случи? Процедурата за господин Гешев за Сарафов. Извинявам, за Сарафов, да. Има предложение. Предложението се е насочено към прокурорските колеги и вече трябва да се движат нещата. Да. То има и обжалване пред Върховния административен съд, колкото това е също за другите неща. За предния плен. Точно така. За госпожа Русинова не мога да ви кажа, нито прокурорската колегия се взира с някакво искане. Така че там нямам никаква информация. Редно ли според вас така да се помисли за образуване на дисциплинарно производство, ако се докажат твърденията на МВР, че тя е излезла неколкократно компанията на господин Петров? Мога да ви кажа, не знам какви са били отношенията им. Какво значение има отношенията? Това морално ли е или не е морално, господин Магдалинчев? Сега, не говоря за тези работи, говоря, това са
може би да има някакви лични отношения, които аз не знам и не мога да ги коментирам. Какъв е, дали са чисто служебни, дали са лични, приятелски, това са неща, които не мога да ги кажа. Тоест, ако Още- правилно разбирам идеята, че ако се образува дисциплинарно производството, то ще бъде въз основа на компрометирани служебни отношения по време на това пътуване, а не лични Как приятелски. се доказват лични приятелски? Не говорим за, вижте, говорим за действия, които уронват престижа на съдебната власт. Той е винаги свързано с заеманата длъжност и изявената позиция, която е. В това положение вече се реши дали да се внесат искания за дисциплинарно производство. Не, това е съвсем друг въпрос. На този етап нито стои, нито е внесен при съвета.